Според дефиницията на Международната коуч федерация, коучингът е партньорство между коуч и клиент в процес, който провокира мисленето и креативността и който вдъхновява клиента да увеличи своя личен и професионален потенциал. Някои смятат, че първият коуч е бил Сократ, тъй като той не давал отговори, а управлявал диспутите в Древна Гърция чрез въпроси и слушане. А в средните векове думата коуч е означавала луксозно превозно средство за преминаване от точка А до точка Б. И все пак, що е то коучинг? Ще използвам една метафора за коучинга. Коучинга, представете си атлетите, които отиват на Олимпиада. Те не отиват, защото не са добри или нещо не им достига. Напротив, те са изключителни, те са едни от най-добрите в света. И в същото време те си наймат треньор, за да може той да ги подкрепи за тези няколко стотни, които ще ги направи първи. При коучинга, при бизнес коучинга, разбира се, не говорим за треньор, а за бизнес коуч. И при бизнес коучинга ние говорим за равни партньори. Клиента е експерт в неговото съдържание, той разбира собствената организация, собствения бизнес. Коуча разбира как да зададе въпрос, как да провокира клиента да се задвижи към неговата цел и как да го вдъхнови той да се задвижи към целта. Така че, накратко, коучингът е услуга, която подкрепя процесът на взимане на решение. И казвайки процеса на взимане на решение, всички знаем, че преди всеки един финансов резултат, преди всяка една услуга или продукт, ние преди това имаме процес на взимане на решение. Коучинга е услуга, която подкрепя точно това място и след това реализирането на това решение, постигането на конкретната цел. Петър е коуч по лидерство за изпълнителни директори и работи в областта на индивидуалното, екипно и организационно лидерство. Работи в посока фокусирането и реализирането на цели при динамични промени в посока устойчив ръст. Ирина е коуч по лидерство за изпълнителни директори и специализира в областта на автентичното лидерство и комуникация. Тя има опит в подкрепата на изпълнителния директор да постига краткосрочни резултати и стратегически цели чрез комуникация с хората в екипа си, особено в процеси на организационна промяна и при предизвикателни пазарни условия. Петър и Ирина са създатели на първата коучинг компания в България през 2006 година, която специализира в коучинг по лидерство за изпълнителни директори. Коучинга е услуга, която винаги върви с клиента. Но когато говорим за коучинг в бизнеса, винаги е добре човека да има първоначална подготовка, т.е. да е обучен за това, което прави, за нивото, на което е. Също така, също е много добре той да има ментор, т.е. хора, които преди това са били на тези позиции, които могат да го подкрепят да измине даден професионален път. И коучинга е допълнителен инструмент, който може да го подкрепи вече да извлече неговите решения, неговия път за постигане на целите. Също така обаче коучинга може да се използва и в началото, когато един човек иска да създаде един бизнес, за да начертае пътя, коя е посоката, в която иска да върви, къде си представя да е той и компанията след 5-10 години, как си представя клиентите, коя е компанията на пазара, кое е нейното уникално търговско предложение, с кое тя е абсолютно уникална и различна от всички останали на пазара. Така че може да се използва в началото, когато един човек иска да си създаде бизнес. Коучингът е синтеза между изкуството и науката, които позволяват да предадеш на някой друг знания и умения, помагайки му да се развие. Това е официалната дефиниция, която използваме в BBC. Коучингът е същностно различна професия от консултацията, менторството и обучението, което включва в себе си тренинга и терапията. Основната разлика между тях е, че коучът не дава отговори, напътствия или съвети от какъвто и да било вид, а работи от презумпцията, че клиентът вече притежава всички необходими ресурси, за да постигне целите си и ги извлича с отворени въпроси. Поради тези същностни различия, думата коуч няма коректен еквивалент и не се превежда на нито един чужд език. Професионалният коучинг е отделна услуга, която се фокусира върху живота на клиента, тъй като е свързана с поставянето на цели, постигането на резултати и управление на личностната промяна. Ето защо, за да се разбере какво е коучингът, е полезно той да бъде разграничен от останалите професии, които предоставят лична и организационна подкрепа. И в същото време, като говорим за коучинг, разглеждаме три вида.
на услугата. Първият подход е коучинга като външна услуга. Организацията използва външни коучове. Вторият подход е вътрешни коучове. Това е коучинга като вътрешна услуга. И третото е като възможно най-съвременният подход в областта на управлението. Подход, при който управителите и менеджерите, за да провокират по-висок ангажимент в техните служители, използват слушане, задаване на въпроси и провокиране на ангажимент към целите. Лис Макен е визионерът, създател и ръководител на вътрешната коучинг програма в британската обществена медия BBC. Тя оглавява дивизията коучинг за висши менеджери, лидерство и мениджмънт в медията. Самата тя е професионален коуч с изключително богат опит, коучва висшите менеджери в BBC. С впечатляващата си биография и професионално развитие в и извън коучинга и с опит в мениджмънта, човешките ресурси и консултациите, Лис Макан има водеща роля в развитието на коучинга като професия. В BBC тя доразвива първоначалната коучинг програма и създава Executive Coaching Network в рамките на медията, с което през 2008 година печели престижната Prism Award на Международната коуч федерация за добра практика в приложението на коучинг и професионализъм. Най-важното при коуча е, че може да създаде връзка с клиента. И тази успешна комуникация не означава просто да седите и да се чувствате добре на по чаша кафе заедно. Изграждането на силна връзка с клиента значи да притежаваш този вид специфично присъствие, което провокира доверие и кара човека срещу теб да се почувства готов, да приеме предизвикателствата, които ще му поставиш по време на програмата. Умението да се слуша е вторият по важност фактор за добрия коуч. Не става въпрос за слушане само на факти или истории. Добрият коуч трябва да чува под повърхността, защото има улики за това, което сме във всяко едно изречение, което правим. На базата на това, което чува менеджерът, задава правилните въпроси, които да отключат правилното мислене. Той от своя страна позволява на клиента да достигне до отговорите, чието въпроси дори не е знаел. Така че тези са двата основни фактора – на създаването на връзка с клиента и на възможността да слуша внимателно, в допълнение с готовността да игнорира собственото си его, защото не коучът създава реалните резултати, клиентът е този, който ги реализира. Така тези три основни правила изграждат истинския професионалист в нашата сфера. Коучинга също така имаме и много дръзки въпроси, с които провокираме и себе си, и своите партньори и клиенти. Такива въпроси са от типа, ако имам днес е последния ми ден от живота, кое е това, което бих направил днес? Ако гледам днешната ситуация, се носам след 10 години, кое е това, което бих искал да направя днес? Ако ние си разговаряме в момента в една стая, обаче си представим, че всички медии, всички клиенти, всички партньори ни чуват, кое е това, което бихме си казали? Това са въпроси, които също така подкрепят увеличаването на качеството на взимането на решение. Българи за първи път са отличени с международна награда за принос в коучинг индустрията в света. Професионалните коучове за изпълнителни директори Петър и Ирина биват удостоени в лично качество с най-високото отличие в световната коучинг индустрия, а именно наградата на президента на Международната коуч федерация. Връчването й от настоящия президент на федерацията Ед Модел и речите на Петър и Ирина изправят на крака аудитория от над 1000 професионални коуча от 5 континента по време на Световната годишна конференция на федерацията, която се състоя от 24 до 27 септември в Лас Вегас. Присъждането на наградата на Петър и Ирина е прецедент, тъй като за първи път тя се връчва не на един коуч, а на двама, и то на семейство професионалисти. Те са и първите неанглоязични носители на отличието, до сега с него са удостоявани двама британци, една американка и една австралийка. Първият награден за цялостен принос е сър Джон Уитмор от Великобритания, който пренася един от видовете коучинг от САЩ в Европа през 80-те години на миналия век. Това е награда за това, че издържахме и не се отказахме, защото имаше много случаи, в които можехме просто да махнем с ръка и да кажем, ами това не е нашето, просто ние ще работим за себе си. Но истината е, че когато човек работи за себе си, той може да е много успешен, но когато средата около него не е на същото ниво, той всъщност не е успешен. Така че по някакъв начин за мен тя е символ на това, че когато човек има идея, когато обича това, което прави, когато се труди за това, което прави, той може да постигне успех и този успех може обаче да не е единичен, т.е. да не е индивидуален. Той може да е успех на много хора.
И за мен тази награда е награда за българския дух, ако щете, за това, на което сме способни българите, защото ако може да се случи на нас да стоим пред 1000 професионалиста от цял свят и те да ни аплодират на крака половин минута и буквално да плачат, чувайки нещата, през които сме минали, за да осъществим това, което сме искали, това за мен означава, че абсолютно всеки българин може да го направи. Достатъчно е само да решим какво искаме и да тръгнем с малки стъпки, с постоянство, с усърдие и с работа и то ще се случи. Има толкова много коучове, членове на Международната коуч федерация в света, които вършат невероятни неща в техните местни общности. Толкова много животи са обогатени благодарение на тяхната работа. Петър и Ирина изпъкват с техните забележителни постижения през последните няколко години. С тези думи президентът на федерацията за 2011 година и професионален сертифициран коуч Ед Модел започва церемонията по награждаването на Петър Горялов и Ирина Горялова. Това е награда за това, че също така като България, като страна, може да спечелим доверието на света. Защото това, което идваха в края на конференцията при нас, те ни казваха, те на вас ви дадаха награда и всъщност вие можехте да си вземете и да си тръгнете, но вие успяхте да споделите вас самите с нас. Можехме да благодариме на мама, тати и на кучето, но ние не направихме това и ние споделихме просто нашата истинска история, така каквато е. С страховете, с съмненията, с всичко. И както един коуч каза, ви излязохте абсолютно голи, такива каквито сте, и това много ги докосна хората. По време на своята вече 11 годишна практика и роля при приложението на коучинга в BBC, Лиз Макен създава обучителен курс за коучинг за висши мениджъри. Тя отговаря за подбора, професионалното обучение и развитие на близо 80 коуча, както и за качеството на услугите, които те предоставят вътре в организацията. За да разшири приложението на коучинга, Лиз Макен е създател и на курса Коучинг умения за мениджъри, който има за цел да обучи ръководители в BBC как да прилагат коучинг стил при общуване с партньорите и управление на хората в своите екипи. В медията разполагаме с около 1000 коуча и всеки един от тях е нает на пълен работен ден на позиция от мениджърско естество. Те са съгласни да коучват служителите в допълнение на работата, която извършват, без да взимат допълнителни възнаграждения или поощрения, освен моралната награда да видят ползите и резултатите от това, което правят. Всяка коучинг програма трае 10 часа в период от 6 до 8 месеца. Започва се с така наречената Chemistry Session, за да могат клиентът и коучът да определят в каква насока да се развиват и след това следват 10-часовите конфиденциални сесии. Разбира се, BBC е огромна медия и ние не можем да обхванем всички служители. Това, което правим, е да информираме за наличието на такъв вид програма, обвързана с професионалното усъвършенстване на служителите и да очакваме индивидуални молби от желаящите да се запишат. Така и ефектът от курса е по-голям, защото коучингът е процес, в който трябва да се влезе доброволно. Ако има и лек намек за принуда, програмата не би била ефективна. Коучингът изисква пълно отдаване на един нов тип комуникация, така че хората сами преценяват дали искат да се запишат и след това биват подпомагани в процеса от техните мениджъри. Никога не сме имали случай, в който да не успеем да се сработим с някого от заявилите желание. За да разберете дали можете да имате полза от коучинга, първо си набележете какво бихте очаквали да постигнете в коучинг процеса. Когато човек има относително ясна идея за желания резултат, коучинг партньорството може да бъде полезен инструмент за развитие на стратегия от човек за това как да постигне тези резултати с по-голяма лекота. Тъй като коучингът е партньорство, също трябва да се запитате дали за вас е ценно да си сътрудничите, да имате допълнителна гледна точка и този партньор да ви предлага да обмислите и нови перспективи. Готови ли сте да посветите времето и енергията да направите реални промени във вашия личен и професионален живот? Ако отговорът на тези въпроси е да, тогава коучингът може да бъде полезен начин за вас да растете и да се развивате. Така отговарят професионалните коучове на въпроса как да разберете дали коучингът е за вас. Следващият въпрос обаче е как да си изберете подходящия коуч за вас. Първо е необходимо менеджерите да си изяснят какво е това коучинг и как може тази услуга да ги подкрепи. И дали тя е адекватна за техния етап на развитие, момент, въобще дали е подходяща в конкретния момент за тях. Това, което ние от място на Международната коуч федерация препоръчваме също така те да проучат местния пазар.
да разберат кои са коучинг компаниите, кои са коучовете, които работят на този пазар и да търсят сертифицираните професионалисти. Да интервюрат поне 3 коуча, да ги попитат за техните сертификати, да попитат за продължителността на тяхното обучение като коучове. И с това не искаме да кажем, че сертификата непременно ще направи един човек коуч, но той е изключително важен, тъй като коучинга е съвсем отделна професия от консултацията. Тя е качествено различна от консултацията, от менторството, от обучението, от терапията или каквато и да е друга професионална дейност, която привидно може да изглежда много сходна, много близка. Много често все още в България коучинга се бърка с всички тези неща, които изброих, но е много важно тя да бъде отделена и човек да е подготвен да я извършва. Защото в противен случай риска от това даден професионалист да привнася експертиза от други дейности, от консултация, от менторство, от обучение, т.е. да извършва някаква друга дейност, която не е коучинг, този риск се плаща от клиента. И това е изключително опасно. И затова ние казваме, че риск за това коучинга да стане модерен всъщност ще остане в бизнеса, ако бизнесът и менеджерите не са информирани какво е това коучинг, как да го използват. Работата с коуч изисква и личен ангажимент на време и енергия и финансов ангажимент. Таксите варират и зависят от специалността и нивото на опитност на коуча. Клиентът трябва да обмисли и желаните резултати и ползи и очакваната продължителност от време на коучинг. Клиентът трябва да обмисли и желаните резултати и ползи и очакваната продължителност от време в коучинг процеса. Тъй като коучинг взаимоотношението стъпва изцяло върху ясната комуникация, каквито и да са финансовите въпроси или притеснения, те трябва да бъдат изречени в първоначалните разговори, преди да бъде подписано коучинг споразумението. Но каква е възвръщаемостта от използването на тази услуга? На базата на проучване на PricewaterhouseCoopers е установено в световен мащаб, че средно възвръщаемостта от коучинг услугата е 7 пъти. Това е 700% и това число изглежда огромно и то е безпрецедентно. Няма услуга в момента в света, която да показва такава висока възвръщаемост на инвестицията. Откъде идва това нещо? В коучинга, това идва от самата природа на коучинга. Просто коучинга провокира човека, провокира клиента, провокира менеджера и извлича неговото решение. Той се ангажира към собственото си решение, към собствената си цел. Той показва целта, ангажира се към нея и отива и я реализира. Така че този ангажимент е изключително силен, на него не му се привнася съдържание отвън, никой отвън не му казва отиди и направи еди как си, а той сам решава каква му е целта, сам се ангажира към нея и сам я реализира. Затова и възвръщаемостта е изключително голяма. Също така възвръщаемостта е голяма, защото ако си представиме, че да речем един коуч подготвя един менеджер да отиде на преговори за сделка, която е на стойност няколко милиона. Вие сама разбирате, че възвръщаемостта всъщност може да е много повече от средно 7 пъти. Така че оттам идва голямата възвръщаемост и изключителната ефективност на коучинга. Но коучингът е много повече от една обикновена сума, казват с любов Ирина и Петър. Най-красивото при него е, че човек намира най-правилният начин за постигането на желаната цел и това е неговото лично решение. Затова всичко идва от индивидуалността на менеджера. Той познава спецификата си, той е експерт в своето съдържание, а работата на коуча е само да извлече това знание по начин, по който клиентът да го използва практически. Само по този начин идват и реалните резултати. We evaluate every program that we do. В BBC оценяваме всяка една коучинг програма на база удовлетворение от страна на клиента. Формата на оценяване е изготвена от специалисти-психолози, така че критерият е сериозен. Това, което откриваме и продължаваме да затвърждаваме като тенденция е, че нивата на удовлетвореност от страна на служителите са изключително високи. Също така се срещаме с основните менеджери и техните клиенти в края на всяка програма, за да видим как са се изменили показателите от началото на сесията. До този момент ефектът от коучинг програмите върху служителите на BBC е безмилостно успешен. Коучингът се разраства значително по много причини. Светът се развива бързо и тази услуга е полезен инструмент за справяне с тези промени. Сред основните фактори от реалния живот, които ускоряват ръста на коучинг индустрията са скоростни промени във външната бизнес среда, съкращение, преструктуриране, сливания и придобивания,
Радикално се променя това, което в миналото наричахме традиционен трудов договор. Компаниите вече не могат да постигат резултати, използвайки традиционните управленски подходи. Расте и недостигът на талантливи служители в определени индустрии. За да привличат и задържат най-талантливите си хора, компаниите трябва да се ангажират към инвестициите в развитието им. Расте и несъответствието между това, което мениджърите са обучавани да правят, и това, което тяхната работа изисква те да правят днес, за да постигат увеличаващите се изисквания за конкурентни резултати. Расте и появата на безпокойство от част от служителите и лидерите в много компании. Хората се борят с страховете си, свързани с несигурността на работата им и с увеличаващия се натиск да се представят на все по-високо ниво, от когато и да било преди. Компаниите трябва да развият работна среда, която да е приобщаваща и в дух на сътрудничество, за да постигне стратегическите си бизнес цели и да поддържа високи нива на удовлетвореност на клиентите. Това, което виждаме е, че както през последните 20-30 години технологиите, компютрите ни поставиха бизнеса на бързата писта, в момента това, което виждаме, че следващите 10, 20, 30 години коучинга, дали като коучинг, като външна услуга, като вътрешна услуга или като подход в управлението на служителите, всъщност поставя компанията на следващата бърза писта, за да може тя да насмогне и да се вдигне на качеството на предизвикателствата днес. Защото ние не можем да си затворим очите и да кажем, че всъщност пазара днес е като преди 10 години. Всички сме абсолютно наясно, че пазара никога няма да се върне като преди последните 10 години. Бизнес реалността е напълно различна и също така в България имаме големи предизвикателства, които да решаваме, включително в бизнеса. България всъщност е на последно място по производителност на труда. Това буквално е необходимо да ни провокира и да помислим наистина какво всъщност можем да направим. И естествено, може би, от гледна точка на бизнесите, ние не можем да променим макроекономическата ситуация. Но всеки менеджер, всеки управител може със сигурност нещо конкретно да направи за своята организация, за своя екип, за себе си. В крайна сметка, какво е коучингът? Партньорство между коуч и клиент в процес, който провокира мисленето и креативността и вдъхновява клиента да увеличи своя личен и професионален потенциал? Или синтеза между изкуството и науката, които позволяват да предадеш на някой друг знание и умение, помагайки му да се развие? И дали наистина Сократ е бил първият коуч, тъй като той не давал отговори, а управлявал диспутите в Древна Гърция чрез въпроси и слушане? И не е ли нещо повече от професионална услуга? Не е ли коучингът страст и любов към това, което вършиш? Аз обичам коучинга безрезервно и причината за това е личното ми усещане, че това е начинът да бъдеш, а не просто да работиш. Коучингът става част от индивидуалността. Започнах да се занимавам с тази професия, защото видях със собствените си очи, много преди да знам, че тя съществува, как хората комуникират, използвайки основите на днешния коучинг и как това им влияе. Видях възможността да помагам на клиентите ми да размишляват над собствените си съмнения и да изкарат наяве най-добрите си резултати. Това, което знам със сигурност, че ние правим това, което със сигурност ни е страст да правим. И знаем, че много менеджери около нас и партньори, те го виждат това и всъщност това ги запалва по някакъв начин. Не е задължително винаги да имаме компании като Google в България, за да бъдем разпознати по света, но също така, защо да не си помислим и да отворим мисълта какво би било, ако създадем и компании като Google, какво би било, ако няма граници мисълта. И това е един от уроците, които си взехме и които буквално ни подкрепяше през всичките години, когато канихме на конференция ключовия гост-лектор, който е един от пионерите в коучинга, Тим Галуей. В един имейл ние го попитахме какъв е лимита, на колко максимален брой хора можеш да презентираш в България. И той ни отговори само с един имейл, само с 2 думи. И двете думи бяха No Limit. Това по някакъв начин стана символ за нас и наистина за какво е коучинга, но също така и за кои са границите на ума и на мисълта и че ние можем да си позволим да поставим дръзки цели в бизнесите, както го правят много предприемачи, включително както го е правил Стив Джобс. И по пътя, ако имаме страст, ние можем да вдъхновим и финансовите резултати да минат на следващото ниво.
Ако да си успял означава да правиш нещата, които обичаш. Ако да си успял означава да ги правиш с човек, когато обичаш. Определено аз се възприемам така. Всъщност ние с Петър вършиме работата на своите мечти. Така че независимо колко е трудно, когато обичаш това, което правиш, рано или късно нещата се получават.